Добра среща, уважаеми зрители! Аз съм Таня Георгиева, а този брой на Фолклорна трапеза е четвърти за месец януари. Всеки януари ние правим ретроспекция на излъчваното от нас през предходната година. В първото, второто и третото издание на Фолклорна трапеза от този месец ви припомнихме най-интересните моменти, съответно от първото, второто и третото тримесечие на 2016. За днес остана да ви припомним темите от четвъртото тримесечие. Ще обхванем месеците октомври, ноември и декември. В първия брой на Фолклорна трапеза през октомври екипът ни се потопи в атмосферата на първия римски фестивал, който се проведе в близкия до Велико Търново римски град Никополис Адиструм. Групи за антични възстановки от страната и от чужбина представиха ежедневието на римляните в периода 2-3 век – занаяти, търговия, гладиаторски битки, готварство и медицина. Нека да си припомним накратко как изглеждаше празника. Здравейте, госпожо Атанасова! Един истински празник днес започва тук по ваша инициатива. Разкажете ни малко повече за него. Днес стартира пилотен проект под наслов «Нике. Играта и победата». Проектът ни е финансиран от Община Велико Търново по програма «Култура и изкуства 2016». Идеята е възстановка на един обикновен пазарен ден в Никополис Атиструм, като периода е в порядъка на 2-3 век след Христа. Днес гостуват възстановчици от цялата страна и чужбина, по-конкретно от Румъния, град Констанца. Ще бъдем свидетели днес на римска кухня, на тракийска кухня. Ще видим монетосечене, ще видим много занаятчии, гладиатори и римски войни. Вие работите заедно с историческия музей? Разбира се, основен партньор в проекта е Регионален исторически музей Велико Търново, които ни съветват и консултират по специфичните за фестивала въпроси. Голям интерес ли отчитате към това издание първо? Аз съм изключително оптимистично настроена по отношение на гостите, които днес ще пристигнат, и очаквам изключително голям интерес. Ние сме културна асоциация Томис от Румъния, Констанца. Правим възстановки от 2012, но нашата асоциация е създадена по-късно, през 2015. Ние се срещнахме с българските си колеги в Томис и беше любов от пръв поглед. Не сме професионални историци, но това е страст. Страстта е повече от науката. Тук представяме традиционна римска кухня. Приготвяме леща с свинско месо, имаме римски хляб, също направен по древна рецепта. Римски семена от плодовете, с които са се хранили преди 2000 години. Нашата румънската традиционна кухня присъства и част от римската. И ви каня да опитате. Останете тук с нас и ще бъде страхотно. Cuisine, Romanian cuisine is a mix of Dacian and Roman cuisine, and I invite you to taste it. Stay here with us and it will be awesome. Използвате ли някои от тези рецепти в ежедневието си? Yes, we do. We do also the lentils. Да, разбира се. Лещата, която е там, хлябът също. Имаме и крема сирене, наречено моретум. Правим го вкъщи и е много вкусно. Какво готвите днес? Има ли нещо по-специално? В крема сирене моретум има чесън и много билки. We have fruits and also we have for drinking the Romanian the Roman. Имаме плодове и също имаме напитки, римско вино, наречено мулсум, което представлява червено вино с мед, пипер и нещо друго. Тайна съставка. Ще ви кажа тайната съставка. Сол. Ние слагаме сол във всичко. Никога няма да се изморим да правим тези презентации. Можем да ги правим всеки ден, ако имаме възможност. Моля, останете тук. Благодаря ви много. С доцент Владкова сме хората, които вече 34-35 години работим тук без прекъсване. За това време много неща бяха открити. Естествено, на фона на големината на града, това е една малка част. Аз само ще кажа, че към момента от територията на града, застроената част на града, която вероятно е между 300 и 500 декара, ние сме поручили
проучвали около 4%, а е напълно проучено само 0,1%. Значи виждате колко много работа има тук, ама за поколения напред, за хиляди години работа. А като си дадем сметка, че Никополис е един от многото римски градове, само говоря за тези, които са на територията на днешна България, разбира се, то ще видим колко много има да се проучва от римската археология. Най-основната част, върху която са полагани най-вече усилията, е било градския площад. Там са проучени, освен самата арея, самата открита част, проучени са покрай нея административни сгради, една гражданска базилика, една много интересна сграда, нарича се Термоперипатус, но може да бъде оприличена с един съвременен мол, т.е. сграда с отопляема зала за разходки и с магазини в нея. Също така занимавал съм се аз персонално с градското водоснабдяване, купал съм също така и една жилищна сграда. Но, както казах, има много неща да се проучват, а голяма част и от тези неща, които споменах, че през тези години сме проучвали, все още не са публикувани. Надявам се, до края на кариерата ни, още 5, 6, 10 години, Бог знае колко, и това ще стане, защото иначе тази информация ще се загуби. Така че работа тук има за много поколения. Стараем се, разбира се, наблягаме много и обекта да е достатъчно социализиран, за да може да е удобен и приятен за посещение. Имаме проблеми с комуникациите, смисъл с пътищата, които водят към града. Все още, съвременните пътища, говоря не за римските, все още те не са в добър вид, а това не се ли оправи, няма как да очакваме тук масов туризъм. И така или иначе, въпреки че всички тези трудности, годишно около 4-5 хиляди туристи посещават Никополис. Най-интересната находка, откритие, което сте намерили? Трудно ми е така да кажа точно какво, защото това, което е ефектно за обикновения човек, интересува се от археология, обичайно за нас археолозите не е интересно. И аз поне се занимавам с инженерни съоръжения, каквито са акведуктите. За мен най-интересни са някои чисто такива технически или по-скоро архитектурни части от тези акведукти, които са останали. Но мога да спомена, примерно, че колегата професор Румен Иванов преди години беше намерил една статуя на бога Асклепий, която беше експонирана тук в самия обект. Впоследствие няколко години по-късно беше открадната, имаше една криминална екшън история покрай нея, след което беше открита и най-накрая тя се намери място в лапидариума на археологическия музей в Велико Търново. Така че има много интересни открития. Всяка година, например, по нашите сектори откриваме между 100 и 200 монети на всеки един от секторите. Значи ние като работим 5-6 човека, ще открием към 1000 монети. По-голямата част от тях не са в добро състояние, естествено, защото са били в обращение, но те са също едни паметници, които дават много добра информация за пластовете, в които се откриват. И ето защо ние винаги сме в конфликт с иманярите, които тяхната цел е да извадят тези монети от пластовете и не да им се насладят и да им се радват, а да ги продадат. Докато ние и от най-калпавата, най-лошо запазената монета в един момент вадим толкова информация, колкото може да е десетки пъти по-полезна, да кажем, от една златна монета. И така, археологията е една странна наука, която работи с методите на криминалистиката и успяваме все пак да... Последно, какви изводи си правите за бита и начина на живот по това, което намирате? Аз ще започна с едно такова класическо изречение, че всичко ново е добре забравеното старо. И в кариерата съм се убедил, че почти всичко, което ние сега приоткриваме, римляните вече са го знали. Ако те биха имали електрическата енергия, която да им задвижва различни двигатели, цивилизацията щеше много, много по-рано да се развие. И какво можем да кажем? Градовете са били добре устроени с градска администрация, имало е хора натоварени с полицейски функции, други пък с чисто социални функции. Населението, което е живело в града, е било предимно от аристокрация и занаячи, докато земевладелците са живели в своите имения в градската територия, където са обработвали с арендатори и с роби земите. Много интересни неща могат да се открият и за ежедневието, и както казах, познавали са всичко. Изпитвали са същите вълнения, които и ние днес изпитваме. В някои по-запазени римски градове, примерно пустините, има драсканици, както и сега има графити по пустините на сградите в наше време. Организирали са спортни състезатели, имали са фенове. Феновите са се биели помежду си, че се е стигало и до жертви. Ето, казвам ви, нищо ново под слънцето.
Така че въпреки всичко това обаче има все пак какво още да се поручва. Видяхте част от първи октомврийски брой на фолклорна трапеза. Нашия видеоотчет за 2016 продължава. През октомври екипът ни работи и по темите, подправките, бамята, растителните и животинските мазнини. Нека да видим сега откъс от втори октомврийски брой, в който ви разказахме за подправките. Ето кратко видео от излъченото тогава за солта. Всепризнатия грях на българина, който много обича соленичко. Солта, освен полезна, може да бъде и много вредна. Смята се, че тя е свързана с затлъстяването и с появата на много хронични заболявания. Прекаляването с сол може да доведе до мигренозно главоболие, проблеми с очите, проблеми с бъбреците. Солта има свойството да предизвиква задържане на течности, което от своя страна предизвиква виене на свят и поява на отоци по краката. Солта може да причини и високо кръвно налягане. Съветът е, приемайте по-малко сол и при възможност натриевият хлорид да се замени с сол в чист вид, като морската или нашумялата напоследък алтернатива – хималайската сол.
преминаваме към ноемврийските издания на Фолклорна трапеза. Нашата видеоретроспекция ще продължи с припомняне на част от ноемврийски броеве на предаването. В първия от тях ви направихме свидетели на едно от най-интересните събития, провеждани в Велико Търново – нощта на самоводската чаршия. Инициативата е част от европейския проект «Нощ на музеите» и се проведе за шести път. Великотърновци и гостите на града имаха възможност да видят дозина артистични прояви – фестивал на занаятите и базар на вина и екопродукти. Камерата на Фолклорна трапеза беше на мястото, за да заснеме специално за вас едни от най-интересните моменти в рамките на събитието. Излъчваме повторно малка част от предаването. Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, ние сме от семейно стопанство Петрич и сме дошли специално за празниците на Велико Търново. Много се радваме, че сме тук. Празника е великолепен, хората са много усмихнати, горди с празника. Надявам се това да важи за всички българи. Това, което ние се занимаваме, традиционно отглеждаме киви. В Петрич има доста голям масив в Петричкото поле, където освен нашето семейство и много други семейства отглеждат киви. Кивито вирее в България от 78 година и ние се смеем в нашето семейство, че той е плод под прикритие, тъй като всички се изненадват, че този плод го има. Заслугата е на председателя на АПК и Тодор Живков, който взимат решение Петричкото поле експериментално да се засади с киви, тъй като той е скъпа инвестиция, на шестата година дава плод, а през това време трябва да се грижите за него, да го поливате, подрязвате. Има разходи, а приходите идват на шестата година. В 94-та година на нас ни възстановяват 5 декара и ние малко по неволя се учим самите като агрономи как се гледа киви. И всъщност кивито е много интересен плод, когато човек си освободи съзнанието, че може да го консумира само суров, от него се прави сладко от киви, ликьор от киви, ракия от киви, пестил, което е сушено киви с мед, както се прави троянския пестил от сливи. И другото е правим шоколад с сушено киви. Малко туршията ни бяга, още не сме намерили приложение, но се надяваме да направим вкусна туршия, комбинация от зелено киви и други така зеленчуци. Така че българин е хубаво да се интересува от сезонността на плодовете. Кивито е сезонен плод за България. От месец ноември до месец март има българско киви. И е хубаво да се търси предимно то, тъй като неговите вкусови качества са в пъти по-добри от вносното, тъй като вече е адаптирано към нашия климат и към нашата почва и слънце. По какво можем да познаем, че е българско родно? Ами, българското киви е по-дребничко от гръцкото, например, и от другите вносни, тъй като българите не използват толкова тор. Всъщност, нашето киви ние не го торим с нищо. Не е необходимо, тъй като то е устойчиво на слана и на заболявания, а пък при съседите използват много тор и всъщност имат много по-висок добив и те си личат вносните кивите, са по-едри. Другото, което е... Тази нашата продукция може да се намери на фермерските пазари, една много хубава инициатива на самите граждани, които последните години осъзнаха, че
е по-добре да подкрепят родното производство и да си купуват български плодове и зеленчуци, а пък вносните вече хубаво е да има избор, но на фермерските пазари, които в момента ги има в цялата страна, може да ги има от, да се намери нашата продукция. Много хора ли в Петрич се занимават с отглеждане? Доста семейства се занимават, но ние сме регистрирани земеделски производители. Това е разликата и всъщност имаме възможност по-бързо да си реализираме продукцията, докато останалите ни колеги, нищо че те не са земеделци, те също отглеждат кивито, но продават на борсата, където когато не можеш да предоставиш документ за произхода на продукцията си, съответно я даваш на по-ниска цена. А пък за нас личният контакт с хората е много важен и участвайки на такива събития, информираме самите хора, че е добре да се хранят сезонно, да си припомнят това, тази традиция, защото българина се е хранил сезонно преди години и сега голямите вериги и мързела ни, може би, ни накараха да ядеме ягоди по всяко време, банани по всяко време. Така че хубаво е да следим сезонността и да не изпадаме в комични ситуации, когато ни свърши кивито, например март месец, и те клиентите ни казват, няма ли да донесете пак. Ми казваме, свърши. Те казват, добре, донесете пак. Може, но на есен, когато самото дърво даде плод. Или нали, децата да не знаят, че всъщност яйцето, кое животно го снася. Така че хубаво е да се грижим за традицията си. Този празник всъщност много помага на всички нас. Например, ние решихме за следващия път да бъдем в Носии, живот и здраве до година на този празник, за да бъде всичко още по-автентично. Това е страхотно. Само така по няколко думи да кажете, дори да ни издавате тайна за рецептите, но за сладкото, нещо по-специално, тук виждам домашно кьопало, традиционно ли или тук използвате киви? Не, в сладкото от киви няма никаква тайна, ние на нашата страничка сме споделили всички рецепти, защото е хубаво добрите рецепти да се споделят, а пък кьополото и лютиницата са един много добър продукт, който в последните години по някаква причина самите търговци развалиха с едни странни съставки и ние си направихме поръчка по наша домашна рецепта в цех, където сме сигурни, че няма никакви консерванти, няма никакви изненади, т.е. така както баба е правила кьополото и лютиницата, по този начин се направи и нашият продукт. Така че наистина съветваме българина на есен да си прави сам зимнината, след това да чете внимателно етикетите, какво пише и да подкрепя родното производство, защото всички, как да кажа, предприемачи, които имаме малък бизнес, ние тези неща ги правим на пук на трудностите, защото печалбата не е голяма. Всеки от нас работи и друго нещо. Самото ни стопанство не може все още да се издържа от това и ние имаме и други професии.
преминаваме към припомнянето на 2 ноемврийски брой. В него отразихме първото издание на празника на Боба, отбелязан в близкото до Велико Търново село Беляковец. Припомняме. Здравейте и честит празник! Благодаря, благодаря. Добре дошли на вас. Как се чувствате минути преди да започне празника? Приповдигнато настроение на празник като на празник. Нека да кажете какви събития ще включва този празник. Тази година решихме да разширим празничния календар и вместо един ден, който си е на 14 октомври Петков ден, да направим няколко празнични вечери по случай празника на селото и на и патрона на храма Света Петка. Започваме тази вечер с акцент бобовите култури, тъй като 2016 е обявена за година на боба от ООН, така че решихме да почетем тази традиционна за българина и вкусна храна. Нашите домакини от селото са подготвили кулинарна изложба от бобови растения, както и други кулинарни изкушения. Разширихме прозореца на кулинарните участия, да не се ограничаваме само с боба. Виждате, има и хляб и на мастата, и като българина без традиционния хляб не сяда на своята трапеза. Тази вечер е и концерта на самодейните колективи, които работят към читалището, пенсионерския клуб и децата от Центъра за работа с деца и младежи. Подготвили сме и един голям казан с зрял боб пихния, с която ще нагостим нашите гости, нашата публика на концерта. Утре продължаваме вечерта с една театрална постановка на самодейния театър от Самоводени, които ще представят пред нас Михал на Сава Доброплодни. В петък, вече когато е точно Петков ден, започваме сутринта в 9 часа с празнична литургия, отслужена от отец Асен. После ще има рибена чорба, курбан, която ще раздадем също на тези, които ще присъстват на литургията, миряните. Вечерта закриваме с един концерт от 6 до 9 вечерта и в 9 часа вече са празничните илюминации по случай празника. Тук до нас се намира казана с боба, да. Приготвен вероятно по рецепта от цяло Беляковец. Ами да, аз мисля, че навсякъде се приготвя по един и същи начин, но предполагам пък, че навсякъде има по някаква тайна съставка. Хайде да започнем от началото. Първо, колко килограма боб сварихте за днешния празник? Боба е 5 килограма. Сложихме го в студена водичка. След като завря, първата вода се отстранява, залива се отново. И когато падне на дъното, като паднат на дъното всички зранца, тогава започваме да слагаме зеленчуците, морковче, лук, чушка, най-накрая домат, подправчици. Традиционната за боба е гюза, мактанос и още една тайна съставка. Ще я споделите ли или да оставим в тайна? Нека да се остане тайна. Колко порции ще излязат от тук? Ами, мислим, че ще излязат около 100 порции. С готвачи сме се консултирали и така пресметнахме, че ще има за 100 порции. Обичат ли беляковчени и боба? Ами, във всяка къща предполагам, че го обичат. Той си е традиционна храна за българите. Всички го обичат. Вероятно сте проучили. И може да се приготвят различни неща от него. Така че любима храна е. Казват, че е здравословна храна боба. Да. Защо? Защото съдържа много белтъчини и замества отчасти месото. Какво ще пожелаете на своите съселяни? Ами да са живи и здрави, да дойдат, да разгледат изложбата, да посетят концерта след това и да опитат от вкусния боб. Водещата тема в първата част на третото предаване от ноември беше тиквата. Поводът. През октомври в град Севлиево се провежда празник на тиквата.
Нашият екип посети събитието, за да заснеме за вас едни от най-атрактивните ястия и десерти, направени от тиква. За повторното излъчване избрахме малка част от заснетото там. Бихте ли се представили? Как се казвате, откъде сте? Казвам се Ценко Цонев, имаме заведение тук в град Севлиево и това е дело на нашия екип, на съвместно, целия екип. Да. Конкретно вие се занимавате, предполагам, също с кулинария? Да, занимавам се, но моят екип основно работят в това. Това само идеята, заедно сме, готвачите сами работили по този въпрос. Вие самия занимавате ли се? От колко време се занимавате? Готвите? От 20 години с в сферата на общественото хранене и така, общо взето това е. Добре. През няколко заведения сме минали, имаме, продължаваме, сега вече имаме собствено заведение. И там работим в сферата на бързото хранене, кетеринга и услугите. Разкажете ни за някои от рецептите, как е приготвена, какви продукти са вложени. Ами всичките рецепти тук са приготвени с тиква. Като започнем, това сме окръстили лобната трапеза. Това е печено малко прасенце, което плънката му е вътре с тиква и с телешко месо, което е смляно. Това е другата тема на лобната трапеза, са подпадъци. Също са приготвени с тиква и вътре пълнежа им е тиква. Това е класическата баница, нашата българска баница, само че там сме ползвали и тиква и сирени. Друго по-интересно, това тук е кремсупо от тиква. Изцяло от тиква е направено, с малко сусам и готварска сметана. Общо взето няма нещо, което да не е използвана тиква. Интересна е темата. Самата искахме да го изразим, да използваме всички видови храни тук, за да може да направим аранжировката по този начин, който виждате в момента. Най-важното е вкуса, разбира се, защото едно нещо приготвено, да, трябва да има визия, но вкуса е важно нещо за българина, особено за българина. И гледаме да използваме българската традиционна кухня. Някой път с кухнята променяме нещата заради тиквата, но смесваме вкусовете сладко, солено и така. Но мисля, че добра комбинация и може да опитате. Всичко е годно за консумация. Отглеждат се, предполагам, доста тикви в Севлиево, за да се набляга на приготвянето на ястие от тиква. Еми към този момент не знам колко... Да, отглеждат се със сигурност по селата. Може би малко поспадна производството на тикви, но тя се остава наша запазена марка и във времето сме точно по тази причина доста рецепти знаем за тиквата и работим по този въпрос. Ростакита, лелето, нелеле, белодоне, Бокутлето, ростакита,
английските издания на фолклорна трапеза остана да ви припомня само четвъртото. Именно това, в което ви показахме как изглежда празника на Еленския бут. Ще ви потопим в неговата атмосфера отново, но този път за кратко. Технологията, осоляване и това прекрасно време, което го виждате в момента пред вас. Една година такова прекрасно време и виждате продукта, който в момента режа. Крайният продукт. Това ли е тайната? Еми да, самия микроклимат в град Елена, в Еленския район, е благоприятен за направата на продукта Еленски бут. Самия сух въздух, с ниска влажност и подходящата температура, която е тук, прохладния Балкан, правят този деликатес Еленски бут. Това е, накратко, две изречения. Някакъв подобен вкус казват, че има прошуто в Италия, други подобни деликатеси в Германия, Хърватия. Ами да, имат нашия Еленски бут в град Елена. Както виждате, цвета е еднороден. Хората се наслаждават. Сръбват съседната кръчма с бут и се радват, нали? По какво може да се познае добрия Еленски бут? Самия бут има един специфичен мирис, който сигурно го усещате в момента. Колко време след като бъде направен бута може да издържи? Значи преди месец правиха предаване за Еленския бут и там нарязахме бут на 4 години. А колко време е необходимо, за да стане годен за яден? Година. Затова прасета се колят по време на Коледа, осоляват се бутовите и на следващата есен пак по Димитров ден се консумират. Се почваме да ги режем. Има една легенда, според която рецептата ви е била открадната. Еми да, това са легенди, но няма факти. Нали? Реално. Така че не можем да твърдим на 100%. Че е така. Ще се борите ли Еленския бут да получи то европейско признание, както примерно горнооряховския суджук? Ще се опитаме да се приборим. Правим стъпките напред. Мисля, че ако сме упорити и постоянни, ще успеем. Видеоретроспекцията на фолклорна трапеза за 2016 година продължава. Остана да припомним темите и на декемврийските издания на предаването. В първото предаване ви показахме поредица от ястия за Николден, заснети в село Ценово. Във втория брой излъчихме рецептите на едни от най-старите ястия в Ценово. В третото предаване наредихме трапезата за Бъдни вечер и Коледа в Шумен, а в четвъртото отново готвихме, този път новогодишни ястия и отново в Ценово. И така, хайде да си припомним една новогодишна рецепта. Уважаеми зрители, предстои да видим още една интересна рецепта в село Ценово. Да видим обаче кой ще ни я представи. Първо вие кажете как се казва. Макарина. Рецептата е макарина. Рецептата, баницата, той е вид баница. И се казва макарина. Макарина се казва защо? Защото едно време, като са отивали на нива младите и я заръчвали на свекървата да напраш макарина, пък тя викала: ох, макарина, мъка, много трудно съгласи. Не може, не става бързо. И така тя се носи от едно време, от прабаби, баби, майки, дъщери, и ние предаваме вече на нашите дъщери и снахи да я ползват. Това е специалитета на село Ценово. Това е ценовска макарина.
А така, сега да видим първо, кажете се пак за нашите зрители как се казвате. Аз се казвам Николинка. Аз се казвам Божанка. Добре, Лело Николинка, Лело Божанка, кажете сега какви продукти включва приготвянето на макарина? Макарината, вземаме брашното, отсяваме го и си чупим там 4-5 яйца според тъвата. Разбъркваме яйцата, слагаме малко сулчица вътре и на лъжичка олио, да може да се точи. И месим средно меко тесто и като разточим, като го умесим и си го правим на топчета. Правят се малки топчета, понеже се слага две топчета, едно отгоре върху баницата, едно отдолу на тъвата, са постила. И листите големите се точат, режат се на квадратчета или там на както войди са. И се слагат на една страна, лист по лист, се слагат на една страна. Като заври водата, вземаме листите, те срязаните листи и ги парим в водата. Даври хубаво листа, защото когато пое врял листа, баница става по-разтърсена. И почваме сега. Слагаме долния лист на тъвата и зареждаме ред листи от варените. Сирени и масло. И така, воде се свършат. И най-отгоре слагаме другия лист, дето е източен малкия лист. Загъва се баницата отгоре на листите, поръсва се пак с масълци и самята да се пече. Като се опече, да ни е сладко. На теория звучи много добре. Дайте сега да видим на практика как се прави. Пресява се брашенцето. Задължително. Задължително се пресява. Хем за хигиена, хем по разтърсено става. Сега се чупят яйцата. Слага се щипка сол. Лъжица сол. Чупат се яйцата. И тези ли са домашни? Да, домашни са. Това е масълци, да. Това е масълци, слагам. И почва да се бърка. Като се разбъркат яйцата, дърпа се брашенце, по-малко, по-малко и се омесва тестото. Като цяло технологията на замесване е една и съща. Да, все една и съща, обаче само с яйца се меси макарината. За да стане макарина, само с яйца. При кои случаи се приготвят тук сега? Да, разбрахме, че е древна, стара рецепта и си е най-старата тук. Ами, виж какво. При какви случаи? За нова година, обязателно. За заговезни, също. И вече, когато ти се доеди, си точиш и си правиш. И така, ама това е, нали, специалитета ни. Това ни е... Това сте известни. С това сме известни. Даже като миналата година имаше цена опей тука, ние двечките пак е там отпред, същото го правихме. И дори един от гостите и вика: абе, аз таква с баница не съм чувал и не съм виждал. Не съм ял такова нещо. Аз ще стоя, ще гледам как се приготвя. Стоя човека е тъй от начало до край. И нарязах ми тъй. Парченци ще чакам, каза да опитам. И отиде и си извика жените там, групичката, дето пеят. И елате да видите каква баница са направили ценовчени. И почнахме, нарязахме ни парченца. Оле, много малки парченца сте ни нарязали. Ама няма повече. Трябва всякой да вкуса, всякой му се яде от той нещо, което не го и виждал. Наистина е интересно и любопитно. Да.
Надявам се, че и за нашите зрители ще е така. Сега прави тук едно трапче, да се обере трохичките. С мъничко водичка ще ги разбърка, стават на кашечка и да се смеси с тестото. Да не се губи материал. Да, защото вътре има всичко. Яйца има, брашенце. Тестото са умеси. Нарязахме две големи топчета, които ще се източат, дето ще се режат. Двете малките, едното топче за отдолу на тавата, нали, да се сложи, другото топче, като се нареди баницата вече. Големите топчета, като ги източим и ги режем на парчета. Те с парчета после ги варим в тази тенджера. Подготвена вряла вода. Да, подготвена вряла вода с сол. Защото без сол не може. Отсолява се. И зареждаме, като се източат листите, като ги опарим и ги зареждаме на масата да се отседат. Като се отседат, почваме да ги редим от тавата. Така, слагаме солта и вече като почне да станат листите готови, и обчарвам. Тя се чарва да си ври тук, защото трябва да бъде вряла водата, да може да се опарат листите, да се свърят. Ще го видим. Да. Слагаме сега долния лист, който му остават от края, краищата, от вънтавата. Като се наредят листите тези, вече най-отгоре се загъват те с работи отгоре върху листите. И тогава този лист вече последния се слага най-отгоре. Последният лист вече се точи, междувременно ще тъпваме. Да, между това почваме да парим, слагаме ги тая на масата, да се повъцедат малко, защото с вода. Сега тя точи последния лист, аз почвам да пара листите. Добре, започвам. Махам капака, водата ври и пускам по няколко листчета. Колко време трябва да престоя такава вода? Ами, колко? 5-6 минутки. Като я изваждаме от тенджурата с врящата вода, слагаме я в студената, да може да изтине и тогава, защото и става по-разтърсена.
краката, защото омалява водата. Трябва да позаври, да врат хубаво листетата и още един път е готов. Сега тук подмазвам малко, накапвам малко масълци на тост лист и почвам да надруба сиринци. И започваме да редим тези листи. Така. Зареждаме ги едно от друго. Първият ред е готов. Пак слагаме олио. Само че така. По-равномерно се слага олиото така, защото като го слагаме с шишето или с лъжицата, не може да отиде насякъде масълци. И слагаме сиринци. Така. Слагаме вече втория ред. Изваждаме последните листи, да се подседат малко и те. Няма веднага да ги слагаме в тъвата, защото водата ще се изтече вътре. Така. Сиренци става по-вкусно. О, повече сиренци, по-вкусна баничката, масълци, като я сложим да се пече. О, фурната, слагам я на долния реотан на печката. Защото да не се пече едновременно отдолу и отгоре, пече се само отдолу. Като се зачерви отдолу, вземаме един капак или нещо, дъска, каквото е направено там за удобство, и се обръща на капака и се изсипва след това пак в същата тъва. И се слага у фурната да се изпече и от другата страна. Сега това е последното. Загъваме тост лист навътре. Да може да се запечата. Като ври, да не се разпиле и сиренцето. Така, дай другия лист. Тост лист покриваме баницата отгоре. Така. И слагаме пак масълци. Така. Повечко да има. Да. То като се пече, то си излиза. И ако е много, надигнеш, излезеш. Да не е много маслено отдолу. Така. И след масълцето, аз се поръсвам и с малко водичка, да може да се закрият и тези белите петанца, дето са брашнини, да може да получи гланц, дет викат хората. Лици. Значи това е тайната. Да. И така. И пак да повторим, пече се. Пече се на 200 градуса. Загрята фурна? Загрята фурна, ама то реотана отдолу, то един реотан, то няма и градуси там. Като се загрее и мушка ми е у фурната. И като се зачерви, гледам я тъй наоколо с и на вилица. Обикаляме да видим дали ще се е отлепила. Тя като се е опекла в баницата, като кажеш така, тя играе от тъвата. Е така. И обръщам я на един капак.
След това от капака пак от тъвата, обратно, тя се зачервила отдолу, станала черешка за хубас, да се доеде. И така, като се опече и отдолу, другата страна, и вече е готова. Загъвам я отгоре с на покривка или кърпа, да си обиколи нивата. Баницата вече е готова опечена. Да, баницата е готова опечена и сега следва да я опитаме. Дали е станала както трябва да бъде. И да им сладко на всичките, добър апетит, да са живи и здрави и дълги години те да се събираме в този пенсионерски клуб. Да сме живи и здрави всички. Пожелавам. Аз също ви благодаря за тази всеотдайност, с която се отнесохте към нашия екип, за това приветливо отношение. Не само, че ни разказахте, показахте, но и попяхте. Уважаеми зрители, надяваме се, че за вас е било удоволствие да бъдете с нас. Запишете си рецептата, опитайте всички тези вкусни ястия, които ни приготвиха и ни показаха уважаемите мили дами от пенсионерския клуб в село Ценово. Баница макарина. Необходими продукти. Брашно 500 грама. Яйца 5 броя. Вода 400 мл. Сол на вкус. Олио 1 супена лъжица. Сирене 400 грама.